У нас от днес Агенцията по храните започна засилени проверки в цялата страна по повод предстоящите празници. Ще се следи за качеството на предлаганата храна, като проверките ще обхванат предприятия за производство, обекти за търговия на едро и дребно, ресторанти, пазари и борси. Повече сега от Йордан Фотев. Добър ден! Здравейте от Варна. Намирам се в специализиран магазин за месо, който днес сутринта беше сред първите проверени тук в града от служители на Агенцията по храните. Проверката не откри нередности. Предлаганото месо тук е прясно. Проверката установи, че е транжирано преди по-малко от 24 часа. Вижте повече сега по темата. За да бъде сигурна в качеството на храната, която слага на масата си, Русица си е изградила навика да пазарува винаги от едни и същи проверени места. Само тук си пазаря, защото знам, че е качествено месото. Целта на проверките на Агенцията по храните – да бъде сведена до минимум възможността до дома на хората да стигне некачествена стока. Ще се гледа върху произхода на месото, сроковете на годност, условията на съхранение, както и придружаващи търговски документи за произход. Много харесвам една мисъл на един друг голям преработвател. Не да продава нещо, което не би го дал на децата си. От Агенцията по храните съветва да се купува месо и местни продукти само от регламентирани производители и доставчици. Да не се доверяват на това да си закупуват месо с неидентифициран произход, което във всички случаи има опасност за здравето на човека. През всички празнични и почивни дни ще има дежурни инспектори от Агенцията по храните, които ще извършват проверки и по сигнали на граждани. Засилените проверки в цялата страна ще продължат до 3 януари. За проверките на Агенцията по храните Йордан Фотев.